Здравейте, искам да ви разкажа за новата си придобивка. Косачка за трева електрическа Rider RD-LM33. Избрах тази, защото преди косях с тример за трева. Носех я на гръб, смесах бензин, масло, дърпах корди, дишах изгорелите газове, когато няма вятър, и майка ми не може да я ползва. Тази е много лека конструкция, е цяло пластмасова, може да се ползва и от жена. Тук отзад имаше кош за тревата, където се събира тревата, но го махнах, защото беше натежаваше, ставаше трудно маневрена и няма нужда да събирам тревата. Ето е отдолу. Това е ножа. Направено от малко лек материал. Ако имате камъни в двора, по-добре ги чистете, или клони, защото лесно се затъпява. Ще се направя нож от някаква закалена стомана, но иначе може да се заточва на шмергела. Тук имаше едно желязо, което държеше коша, махна го, беше ненужно, и понеже тук като косях се събираше трева, и затова раздобих малко тук, тези болчета махнах и махнах тази част, която седеше тук. По този начин не се натрупва трева, всичката трева излиза отзад. Леко съм повдигнал капака, виждате как с една тел съм привързвал тук, съм леко повдигнал капака. По този начин тревата хвърчи надолу към земята, не пръска по краката да ви прави крачовете зелени. Някой път, като се затлачи от много трева, я чистя с пръчка, не бъркайте с ръце. Тя няма да започне да върти сама, но в всеки случай не бъркайте с ръце, с пръчка така. Няма и нужда да се чисти, аз просто е така за всеки случай. Нивото на косене се определя от тази ръчка тук. Ако ви е много неравен двора или има камъчета, може да я повдигнете. Или пък ако е много висока тревата, може да я повдигнете доста. По-високата трева се коси по-лесно, като е повдигнато. Но трябва да минете по няколко пъти. Напред-назад, напред-назад. Но коси висока трева. Аз, понеже съм си поизчистил двора от камъни и клони и тревата е ниска, съм го оставил на най-ниската стойност 1. Препоръчвам да си вземете най-мощната възможна електрическа, защото по-мощният мотор по-лесно се справя с задачата, не се тормози, е по-издръжлив. Много хора предпочитат да пръскат, но нали знаете, това е отрова, причинява рак. И затова реших да кося, защото това се просмуква в почвата и в растенията, в грозде, в ябълки, и това го едем после и се разболяваме. Така че най-добре да се косим. С тази е лесно, елементарно, няма нужда от смазване, няма нужда от нищо. Просто палите и тръгвате. Внимавайте само с кабела като косите, защото нали, може да се среже кабела, това е единственото ви притеснение. Пали се, като се натисне този бутон тук и тази ръчка назад се дръпне. Бързо и лесно.